Журналистът Тодор Шабански откри своята първа фотоизложба на моста на влюбените до НДК. В нея са включени 70 фотографии, представящи някои от най-запомнящите си мигове на кампанията София Европейска столица на спорта през последните 3 години. Шабански активно участва в проекта като медиен координатор и бе запечатал множество спортни събития, организирани през тези няколко години. Събитието уважи и министъра на младежта и спорта Красен Кралев. Той официално откри фотоизложбата, като благодари на Тодор Шабански за приноса му през цялото развитие на проекта София Европейска столица на спорта. Следващото събитие от поредицата е на 14 април в Южен парк София. Почитателите на по-нетрадиционните спортове ще могат да се насладят на изпълнение с едноколесен велосипед или по друг начин казано юнисайкъл.